Тази процедура е много щадяща и много деликатна. Продължителността на лечение на една процедура с Рексонай, който е апаратът базиран на квантов молекулярен резонанс, е само 20 минути. Използва се електродна маска, която се поставя върху клепачите при затворени очи, върху стерилна кърпичка. Пациентът стои с затворени очи и има възможност чрез натискане на бутон да подаде сигнал на доктора дали по време на процедурата изпитва някакво чувство на дискомфорт. Тока, който се прилага, е много нежен и деликатен. На 30 секунди посменно се активира маската ту върху лявото, ту върху дясното око, така че общо всяко око бива третирано за около 10 минути. По време на процедурата можем да променяме интензитета на тока в зависимост от прага на чувствителност на пациента. Не оставайте с погрешно впечатление, че се изпитва някакво чувство на болка или неприятно усещане. Нормално се усеща леко затопляне върху клепачите. Ако някой от пациентите е с по-нисък праг на чувствителност и има друго субективно усещане по време на процедурата, той подава сигнал чрез натискане на бутона и съответно доктора контролира интензитета на използвания ток.